Като гъст черен облак, българите нападнали латинците и не им давали възможност нито да разгърнат конницата си, нито да избягат. Загинала най-добрата част от латинската войска, която била опитна да си служи Скопие. А император Балдуин бил пленен и изпратен в Мизия. Оттам бил препратен в Търново, където го затворили в тъмница. На 14 април 1205 година се разиграва една от големите и знакови битки в средновековната българска история. Край Адрианопол войските на цар Калоян разгромяват кръстоносците, смятани до тогава за непобедими, и пленяват самия император Балдуин Фландърски. През 1204 година рицарите от четвъртия кръстоносен поход завладяват византийската столица Константинопол и византийските владения в Тракия. Така била създадена Латинската империя. За нейн император е коронясан графът на Фландрия Балдуин. Действията на новите обитатели на Константинопол будели недоверие от българския владетел и той започнал да се готви за военна защита. В началото на 1205 година византийската аристокрация в Тракия, не без подкрепата на цар Калоян, вдигнала въстание срещу кръстоносците. Император Балдуин потеглял с войските си към разбунтуваните градове. Когато стигнал Адрианопол, днешен Одрин, той видял, че върху крепостните стени се развяват знамената на българския цар. Скоро след Балдуин към Адрианопол се приближил цар Калоян, начало на многобройна армия, в която имало и кумански конници. Българският лагер бил установен на 30 км от града. След една демонстративна атака на куманската конница на 13 април, решителното сражение се случило на следващия ден. На 14 април 1205 година, Велики четвъртък по католическия календар, куманската конница отново нападнала лагера на кръстоносците. Един рицарски отряд се впуснал в преследване на куманите. Последвали го други отряди, сред които и самия император Балдуин. На предварително избрано място, което било много мочурливо, цар Калоян чакал в засада с останалата си войска. С умела маневра българските войски обкръжили кръстоносците. Започнала битка, в която цветът на западното рицарство намерил смъртта си. Самият император Балдуин бил пленен. Гордият рицар и владетел на Латинската империя бил отведен в Търново. Известно време цар Калоян се отнасял с подобаваща почтителност към знатния пленник, но както свидетелстват хронистите по онова време, по-късно той бил убит в Търновската тъмница. Триумфът на българското оръжие при Адрианопол отекнал цяла Европа. Никой до тогава не подозирал, че изцяло екипираните в желязо рицари може да бъдат победени. Но този мит бил развенчан от войските на цар Калоян. След Адрианопол българският владетел станал пълновластен господар на цяла Тракия. На фона на почти несъществуващата след кръстоносния поход Византия, България се издигнала като хегемон в европейския югоизток. Този възход на второто българско царство щял да достигне своя апогей при Калояновия племенник цар Иван Асен II. Тогава, тъкмо тогава славният цар Калоян, цар български, мъжки се въоръжил срещу латинците и гръцката държава и всичките им градове опленил и разсипал, завладял цялата им земя дори до Драч. И не само владеял оная земя, която и родния му брат, стария Асен, но и много по-обширна.